Хубен кара електрическа тротинетка от няколко месеца. Избрал е този вариант, защото пести гориво, пари и най-вече време. Ако съм с кола, това са вредни емисии, това е чудесе къде да паркирам, дали няма да ми вдигнат колата, дали някой няма да ми отдраска, дали аз няма да отдраскам някой и така нататък. Все неудобни моменти при придвижването в центъра, паркирането е някакъв кошмар. И не само в центъра, всъщност. Проекто законът предвижда светлоотразителни елементи, скорост не е повече от 25 км в час, предни и задни светлини и спирачка, както и движение по пътища, на които максималната скорост е до 50 км в час. Както знаете, в Русе шофирането понякога е доста ненормално. Мигачи се използват рядко, пристрояването не съществува и е много опасно. Трябва много сериозно да се следи обстановката. Но за безопасността на водачите, които ги управляват, е редно те да използват задължително по-добре велоалеите, за да може да се справят, да бъде безопасно за тях, както и за останалите участници в движението. Много хора смятат, че велоалеите всъщност са пешеходни пътеки. Много често по велоалеи се движат майки с колички, деца и така нататък. Това са опасни моменти. Специалисти и водачи се обединяват в едно. И то е, че държавата трябва да има ясна политика по отношение на безопасността на движението и всички участници в него.